Сбогуваме се с царицата на българския театър Татяна Лолова. Наистина ми е много важно да превръщаме тези светли хора в пример. Да, животът е това, отиваме си, така е. Поради една или друга причина, рано или късно всички си отиват. Въпросът е как живееш и това нещо да остава във времето, когато е добър и светъл пример, а тя беше точно така. Как работи най-голямата спешна болница у нас на фона на увеличаващия се брой пациенти? В разгара на третата вълна на пандемията, екип на по света и у нас влезе в ковид-зоната на Пирогов. Сега изненадите са това, че идват все по-млади хора. Това е много неприятно и много притеснително. За какво се разбраха евролидерите по време на срещата за борбата с коронавируса и вакцинацията? Здравейте с обедните новини по света и у нас. Днес се сбогуваме с великата Татяна Лолова. Любимата на поколение българи актриса напусна земната сцена на 87 години. Поклонението започна преди час в сатиричния театър. Оттам сега включваме репортерът ни Татяна Йорданова. Здравей! Здравей, Юлия! Както директорът на сатиричния театър Калин Сърменов по-рано днес каза, Татяна Лолова най-вероятно би искала да бъде изпратена с усмивка. Както виждате зад мен, страшно много хора са дошли точно за това днес, за да поднесат цвете и за да напишат своя мил спомен, свързан с Татяна Лолова в книгата, която е на втория етаж на сатиричния театър. Може да видите и мерките за безопасност тук са изключително сериозни, допускат се по един и двама души и след това излизат и влизат следващите. Страшно много колеги на Татяна Лолова, хора, които пък не я познават лично, но са нейната публика през всички тези години и казаха няколко думи за нея. Чуйте. В много трудности сме изпадали, но това беше човек, който се държеше страхотно. Тя се държеше при каквото и да е положение. Много се чудихме, но това и беше вродено, защото тя беше един човек на света. Не беше само за България. Бог да я прости, да е светъл пътя и каквото и да каже за нея, казано е, една голяма българска актриса. Си отиде. Загуби велика актриса, една от най-обичаните в нашия театър, в нашето кино, но тя ни остави своята усмивка и тази усмивка ще продължи да бъде с нас винаги. Чудовищно тъжен ден, но Татяна Лолова остава жива в сърцата на милиони българи и ще живее благодарение на пазените като зеница на окото гениални нейни актьорски превъплъщения в Златния фонд на Българската национална телевизия. От името на всички хора, работили с нея през годините, дълбок поклон и съболезнование на близките и семейството. Наистина ми е много важно да превръщаме тези светли хора в пример. Да, животът е това, отиваме си, така е. Поради една или друга причина, рано или късно всички си отиват. Въпросът е как живееш и това нещо да остава във времето, когато е добър и светъл пример. А тя беше точно такава. Човек слънце, човек усмивка, така описват Татяна Лолова. От интервютата й става ясно, че баща й е искал тя да стане счетоводител или лекар. Това са били мечтите в семейството. По ирония на съдбата, обаче тя става актриса и то от най-великите в България. Тук на сцената на сатиричния театър, на местата в публиката, един от столовете ще носи нейното име. И ще стои до всички тези артисти, които назад във времето останаха вечни. Благодаря Татяна Йорданова за поклонението пред Татяна Лолова. И към данните сега за разпространението на коронавируса у нас, които показват, че новите случаи са 3988. От направените 17825 теста положителни са 22% от изследваните. В болница са 9281 пациенти, от тях в интензивни отделения са 769. Поставените дози ваксини за изминалото денонощие са 14
14 292. Така общият им брой достигна 415 601. Две дози вече имат над 83 000 души. Допълнителни 96 милиона лева отпуска правителството по сметката на Министерството на здравеопазването. Те са предназначени за закупуване на лекарството Ремдесивир, необходимо за лечението на коронавируса, както и за плащанията за лекарите на първа линия. Според премиера Бойко Борисов, отпускането на тези средства е възможно заради свития дял на контрабандата, от която влизат допълнителни средства в бюджета. 60 милиона, защото са 50 плюс 10, за докторите на първа линия. Към момента до този сме изплатили 370 милиона за хората на първа линия. 46 милиона за закупуване на Ремдесивир. Вече станаха 100 000 флакона. И аз съм убеден, че с следващите дни Европейската комисия, от това, което се договорихме вчера, ще направи така, че пропорционалното разпределение да е факт и може би април месец ще имаме три пъти повече ваксини следствие на решенията, които вчера и дискусиите се проведоха. До сега към бизнеса са изплатени близо 2 милиарда лева. Над 750 милиона лева са по линия на Министерството на икономиката, чрез 10 различни разработени механизма, а през Социалното министерство над 1 милиард лева, обобщиха от Министерския съвет. Изплащането на парите по антикризисните мерки ще продължи и през месеците април и май. 450 са леглата за болните с COVID в столичната болница Пирогов и няма момент, в който те да стоят свободни. Почти всички отделения вече са превърнати в COVID отделения. Лекари с различни специалности се налага да се преквалифицират, за да може да обслужат засиления поток болни. Екипът ни беше днес в едно от отделенията на спешната болница. Ето какво разказват лекарите на смяна. От 11-те етажа на Пиргов само двата с операционните не са превърнати в COVID-отделения. Втора клиника по ортопедия и травматология на 9-та също е изцяло взета с болни с COVID. Легла има дори и в коридорите. Там все пак преместват само пациентите пред изписване, за да може леглата към кислородната система да се вземат веднага от нови болни. Клиниката ни е абсолютно пълна. Сега изненадите са това, че идват все по-млади хора. Това е много неприятно и много притеснително. При някой притича много бурно, идват горе-долу в уж по-леко състояние, неглижирали състоянието си назад във времето и след 1-2 дни става тази цитокинова буря, така наречената, и тогава вече започва една усилена борба. Екипът на доктор Бахарова приема дежурството от нощната смяна, а нощите тук почти никога не са спокойни. Имахме един екзито с една пациентка, много възрастна и много вредена почина. И колегата Странджев цяла нощ се опитвал да помогне, но по някой път знаете, че изходите са такива. Доктор Бахарова е кардиолог и специалист по вътрешни болести, но както на повечето и колеги се наложило да се преквалифицира. Ами нямахме избор, като почнаха да се покачват толкова много случаите, особено от октомври месец насам. Сега всички така работим. Ето, той е специализант по ортопедия и травматология, доктор Странджев. Той е специализант по неврохирургия, доктор Дурльов. Но ние станахме, вече така се стековахме, не като в началото. Всички бяха притеснени, бяхме някакси по-объркани, нали, чуват, помните какво беше. Днеска се прилага това, утре това, други ден, онова. Сега вече всеки си знае работата и сме много по-организирани. Сега са натрупали достатъчно опит, видели са всичко, няма какво да ги изненада. Разбрали, че е много важно в лечението да включат и психолог, и рехабилитатор, който да учи болните как да дишат. Да си включат белия дроб в дишането, защото в повечето случаи дишат с коремната част. А е важно да, да разгънат белия дроб, за да може той да функционира и да нямат нужда от кислород. Идват тук страшно оплашени. От цялата и медийна атака и това, което слушат и говорят помежду си, просто много притеснени. И в тая борба с тая после COVID на депресия, в която изпадат, ни помагат много психолози. Опитваме се по някакъв начин да им вдъхнем сигурност и увереност. Как го правите? С усмивка.
От днес столичната болница Царица Йоана Исул открива зелен коридор за вакциниране с AstraZeneca. Желаящите могат да се имунизират от 14 до 17 часа днес, както и на 27 и 28 март между 8:30 и 16. Предварително записване не е необходимо. До момента няма случай на тежко разболели се хора след имунизация. Това каза в деня започва главният държавен здравен инспектор, доцент Ангел Кунчев. По думите му, заразяването след вакциниране се случва, но не води до тежки последствия. Случая, който беше така достатъчно се даде гласност на старческия дом в Добричко, в това село, е много показателен. Там заразата беше вкарана от персонал, който беше отказал да се имунизира. Наново хора, които бяха имунизирани, станаха положителни. Част от тях развиха някакви симптоми, не толкова много тежки. Бяха приети 6 души и нито от тях не се наложи имунизиран да остане на болнично лечение. Те бяха приети по-скоро за наблюдение. Останаха за лечение хора, които нямаха имунизация, които са отказали. Нямаме до момента случай на имунизиран с тежко прекарване, камо ли пък починал. Всеки, който твърди, че има такъв, моля да ми каже име и болница, където се е случило. Европейските лидери потвърдиха пропорционалното разпределение на ваксините въз основа на населението. Това стана на видеоконферентната среща на върха. Българският премиер Бойко Борисов е изразил подкрепата си към председателя на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен за твърдата и позиция по отношение на спазването на договорите за доставки от страна на компаниите-производители. Срещата на европейските лидери за първи път от Вашингтон се включи и американският президент Джо Байден. Обобщение от Десислава Апостолова. Премиерът Бойко Борисов изрази задоволството си от дискусиите за разпределянето на ваксините. Миналата седмица България, Австрия и още няколко страни се оплакаха от начина, по който те се разпределят между държавите. Снощи лидерите потвърдиха, че ваксините се разпределят пропорционално въз основа на населението. Посланиците на страните от Евросъюза ще трябва да се разберат за темпото на доставки и разпределянето на спешните 10 милиона дози от BioNTech Pfizer, от които България заяви желание да се възползва. Днешната ключова дума, според мене, защото и след малко ще кажа и за срещата с президента Байден, е солидарност, заедност, така че доволен съм от много тежките дискусии, но мисля, че всички държави членки разбраха колко е важно за пред света, за пред нашите сънародници, всеки един от нас да знае, че ще получи пропорционално толкова ваксини, колкото са необходими. Председателят на Европейската комисия Урсула фон дер Лайен каза, че Европа иска справедлив дял от ваксините и по-строго ще следи за износа. От януари към 33 трети държави са изнесени 77 милиона дози. Искаме да сме сигурни, че Европа ще получи справедлив дял от ваксините, за да сме в състояние да обясним на нашите граждани, че ако компаниите изнасят ваксини за целия свят, това е така, защото те спазват своите ангажименти и това не поставя в риск доставките за Европейския съюз. Фон дер Лайен предупреди, че и през второто тримесечие AstraZeneca няма да достави обещаните количества ваксини за страните от Евросъюза. Въпреки това, тя очаква целта от 70% вакцинирани европейци към края на лятото да бъде постигната с включването в процеса на имунизация и на ваксината на Джонсън и Джонсън, която ще се поставя само в една доза. Фон дер Лайен каза още, че за сега ограниченията в несъществените пътувания остават. Лидерите потвърдиха подкрепата за въвеждането на зеления вакцинационен сертификат до лятото. Работата по него продължава в следващите седмици. В срещата на лидерите от Вашингтон се включи американският президент Джо Байден. За първи път от 11 години ние приветствахме президента на Съединените щати. Последния път това беше преди 11 години с Барак Обама. Президента на Съединените щати имаше възможност да изрази своето виждане за бъдещото сътрудничество между Европейския съюз и Съединените щати. Но това беше и възможност за нас да изразим нашия силен ангажимент към трансатлантическите връзки. Евролидерите обсъдиха и положението в източното Средиземноморие. Брюксел вижда признаци на затопляне на отношенията с Анкара и се надява на добро сътрудничество в бъдеще, най-вече по отношение на миграцията. Темата за Русия остана за следващата среща на върха.
Военно-апелативният съд гледа жалбите срещу постоянния арест на петимата задържани за шпионаж в полза на Русия. Прокуратурата внесе нови доказателства по разследването. Аферата следи Иво Никодимов. Добър ден, Иво. Какви нови доказателства внесоха от прокуратурата? Добър ден. Новите доказателства са в 4 тома. Два от тях са секретни материали, а останалите два са разпити на свидетели, от които става ясно, че в арестните помещения обвиняемите са се уговаряли какви точно обяснения всеки един от тях да даде, така че на първо място да дадат логично обяснение на събраните срещу тях доказателства и да се опитат да убедят военно-апелативните съди да облекчат мерките им за неотклонение, а след това и да така омалуважат събраните доказателства в хода на по-нататъчното разследване. Стана ясно още, че голяма част от материалите, които са намерени в дома на шефът на секретното деловодство на Народното събрание, всъщност са били преснимани доклади, които трябва да получават на Националната разузнавателна служба и на ДАНС, които трябва да получават само председателя на парламента, премиера и президента. Няма обяснение защо той е преснимвал тези доклади и ги е съхранявал в дома си. Предполага се, че е възможно някои от тези доклади да са предадени и на руското посолство. Също така стана ясно, че така нареченият резидент и сочен за ръководител на групата Иван Илиев и неговата съпруга Галина са се запознали в главното разузнавателно управление на Съветския съюз, тогава когато Илиев е бил на обучение там. Самата Галина Илиева, като руска гражданка, е обучавана в разузнавателните служби на Съветския съюз, а пък нейната сестра е била личната секретарка на починалия бив шеф на Газпром Рем Вяхирев. Също така стана ясно, че по делото е разпитван и бившия шеф на военната полиция в България, Борислав Сертов, тъй като той е отговарял за групата, която е водила задържането на Иван Илиев, тогава когато Иван Илиев е избягал и по-късно е задържан в района на руското посолство. Борислав, така, ситуацията е била такава, че част от военните полицаи, които е трябвало да задържат Иван Илиев, са отишли да пият кафе. Съмнения имат разследващите, че това пиене на кафе не е било случайно. Борислав Илиев напусна поста си шеф на военна полиция в началото на годината, тъй като му предстои в следващите седмици да замине пък военен аташе в Москва. Благодаря. Иво Никодимов, благодаря ти за тази информация. Жителите на Обзори и шесте села няма да са задължени да подменят документи за самоличност или шофьорски книжки след отделянето на новата община. Министерският съвет взе решение градът да стане самостоятелен административен център и потвърди желанието на местните след референдума. Как хората в Обзори и региона приемат решението на правителството, разказваме в репортажа. Жителите на новата община Обзор могат да сменят личните си документи само по желание. Те ще са валидни до срока, в който изтичат. В законите няма норма, която да указва, че при промяна на териториално-административното деление, в случая от една община в друга, е задължен човек да си сменя личните документи. Новата община ще бъде с административен център град Обзор. Промяната ще влезе в сила след като указът на президента бъде обнародван в Държавен вестник. Живеещи в 4 от селата – Баня, Емона, Козница и Паницово – не искат да се присъединяват към новата община. Хората там са готови да организират подписка за провеждане на контрареферендум, за да останат към община Несебър. Господин президент, моля ви, погледнете реално, точно всички документи и зачитайте нашия вод, защото малките хора не са по-малко важни от големите. Недоволните са готови да организират протест, ако преминат към община Обзор. Готови са да блокират главния път Варна-Бургас. Ние сме пример за много други малки населени места, които сега могат да се юрнат и да претендират за независимост. Живеещите в Обзор се надяват новата община да успее да привлече повече туристи. Ние се надяваме, че с новите промени да привлечем много туристи, така да бъде развит културният туризъм, да има какво да покажем с историята на Обзор. От кметството в Обзор са категорични, че новата самостоятелна община ще бъде икономически независима и ще успее да се самоиздържа. Смятаме, че може да разчитаме допълнително на европейските фондове, на проекти, за които имаме страхотни идеи.
Предстои в обзор да се проведат местни избори за кмет и общински съвет. Съставът на новия местен парламент ще бъде от 11 души. Чуждестранни граждани, основно от съседни страни, пътуват до Сърбия, за да се вакцинират. Причина за големия интерес е информация, че в страната се правят безплатни вакцинации на чужденци, както и че там има допълнителни дози от препарата на AstraZeneca. Босненецът Арман Галичич прекусява 600 км от Сараево до Белград, за да получи доза от ваксината на AstraZeneca. Казва, че новината за възможността чужденци да се имунизират в Сърбия се разпространила точно както коронавируса. Приятел ми прати съобщение, че негов добър приятел дошъл тук и се вакцинирал. И това веднага се разчу. Повечето от дошлите за вакцинация в изложбен център в Белград са от съседни държави – Албания, Босния и Херцеговина, Черна гора, Република Северна Македония. Но има и такива, като този германски гражданин, който безуспешно опитал да се вакцинира в родината си и в Швейцария, преди да открие Сърбия като вариант. Не разбирам вакцинационната стратегия, но сега това е добре за мен. В Сърбия, чието население е около 7 милиона души, са поставени над 2 милиона дози от ваксини срещу COVID. Така тя е на второ място след Великобритания по дял вакцинации спрямо населението. В страната се използват препаратите на Pfizer и AstraZeneca, но са поръчани милиони дози от ваксините на Китай и Русия. Въпреки ускорената вакцинация, обаче броят на заразените и починалите в Сърбия остава висок. Мощно торнадо връхлетя американския щат Алабама. Загинали са 5 души. Нанесени са сериозни материални щети. В няколко окръга е обявено бедствено положение. Отправен е призив хората да бъдат бдителни. През 2019 при две подобни стихии в източната част на щата загинаха повече от 20 души, сред които 3 деца. И сега към времето у нас. Повече подробности какво ни очаква от Ева Кикерезова. Добър ден! Добър ден! За щастие торнадо не се очаква. В широки граници бяха температурите тази сутрин. Най-студено беше в Драгоман и Казанлък минус 6 градуса, в Кюстендил и Чирпан минус 5, а в София минус 4. Най-топло беше по Черноморието. Във Варна бяха отчетени 3 градуса, а на Носемине около 4. Добрата новина е, че през почивните дни предстоят много слънчеви часове и затопляне, а времето в планините ще е подходящо както за любителите на снежните спортове, така и за разходка и туризъм. Още за времето, след малко в прогноз. Благодаря ти, Ева. Ние продължаваме с останалите новини. В петък картина на Винсент Ван Гог беше продадена на онлайн търг в Париж за 13 милиона евро. Творбата е от 1887 година и е от парижкия период на художника. Предварителната оценка на картината е между 5 и 8 милиона евро. Платното «Улична сцена в Париж» е съхранявано близо век в частна колекция във Франция. На финала секунди за акцентите в спорта, които днес са свързани с националния отбор на България по футбол. Нора Шопова с подробностите. Здравей! Добър ден! Загуба за България на старта на световните квалификации за Катар 2022. В дебюта на Ясен Петров на чело, триколорите претърпяха поражение с 1-3 от Швейцария на стадион Васил Левски. Подробностите само след минути в спорта. Ще ги очакваме. Благодаря ти. Така се разделяме. Още новини знаете, че винаги може да откриете на сайта ни bnt.news.bg, както и в мобилното ни приложение. Хубав ден!